Достигнахме 200 000 абоната! Уху! Ето че най-накрая стигнахме тези невероятни 200 000 абоната. Искам да благодаря на абсолютно всички, които се присъединиха към нашето вече наистина много голямо семейство. Естествено, няма как да не се разминете и без някакви награди. Но преди това искам да се върна малко във времето и да ви покажа едни неща, които до сега не съм показвал. Тези двете снимки, които виждате в момента, официално са първите снимки, които аз съм си правил на фен среща. Не са точно самата фен среща, а са 2 часа преди нея, което ги прави още по-уникални. Друго много важно нещо, което ще помогне на много хора, които искат да се занимават с това. Драги зрители, това е моята първа видеокарта, точно така GT520 от NVIDIA. Виждате с какво нищожно нещо съм започнал и докъде стигнах. Така че няма значение с какъв хардуер разполагате. Дори да нямате компютър, ако имате конзола, също може да следвате мечтите си. За мен това наистина е една сбъдната мечта, понеже аз дори не вярвах, че ще продължа и че ще стигна изобщо до някъде си. А ето ме сега, вече с 200 000 човека зад мен. Друг много важен предмет, който може би много от вас си спомнят, а именно слушалките на Bloody. Виждате, те вече са покъсани, защото съм ги носил повече от 2 години и наистина бяха унищожени от ползване. Естествено, все още работят и няма да бъдат изхвърлени никога. Преди да преминем към наградите обаче, е време да запалим и свещичките. Еми, честити 200 000 абоната! Секунди след като бяха запалени, време е и да ги издухаме. Ето че може би стигнахме и до частта, която най-много ви интересува. А именно, какви ще бъдат наградите? Първата награда е ето този дрон количка, на който преди може би година направих ревю. От тогава той не е пипнат. Запазен е като нов и реших сега да ви го раздам. Следващата награда е ето този влан на Хама. За жалост обаче съм изгубил кутията, педалите са в отсрещната стая и този комплект ще отиде при един от вас. А може би се питате дали ще има още награди? Да, ще има. Третата награда ще бъде една от моите тениски. Съответно победителят ще трябва да си избере една от моите тениски в OZON.BG. След като вече знаете наградите, със сигурност се питате как да се запишете. Първият начин е най-елементарен. Оставете един коментар, но условието е да имате само един коментар, защото ако имате 2, ще бъдете дисквалифицирани. Вторият начин за записване е да харесате ето тази снимка, която е качена в Instagram. Линк към нея ще може да намерите долу в описанието и това е единственото нещо, което се изисква, просто да я харесате. Третият начин за записване отново е елементарен. Ще отидете във Facebook страницата ми, която е долу в описанието и ще харесате ето тази снимка, която отново е за тези 200 000 абоната. Условията са от елементарни на още по-елементарни. 2 харесвания плюс 1 коментарче. Какво повече? А победителите ще бъдат изтеглени след 5 календарни дни. Това ще бъде всичко от това видео. Благодаря ви адски много, че сте част от моето семейство и до следващия път.